Отсечката от Дупница до Благоевград вече е в експлоатация. Съоръжението беше открито в присъствието на президента, министър-председателя и министри. Новата отсечка скъсява пътя до София с около 15 минути. За движение са открити над 37 км от автомагистрала Струма в участъка Дупница – Благоевград. Това е важно за бизнеса, важно е за туризма, важно е за младите хора и студентите, които учат в града. Разбира се, безспорно е изключително важно и за целия тежкотоварен транзитен трафик, тъй като това е един от най-натоварените участъци в направлението в това направление към пристанището в Солун. Като дойдох сега, имах много скъпи пътници, президент, министри и като я гледам, това е гладка, няма наклони, изкушава за по-бързо каране, така че дано вашите молитви да чуят всички. Лот 2 е най-дългият участък от построените до сега. Тези 40 км са и най-сложният обект, който имаме към момента, който се изграждаше до момента. Той включва комбинация от два тунела, 7 изключително сложни големи съоръжения, един от виадуктите с височина от над 50 метра. Това е първият пътен обект на инженеринг, включващ проектиране и строителство. Първите автомобили минаха по трасето. Е как няма да ходим? Тук се качваме на София по-близо. За строителството на отсечката са изхарчени 362 милиона лева по оперативна програма «Транспорт».